Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел в превод. В публичното пространство периодично се повдига въпроса. Вредни ли са така наречените имитиращи млечни продукти? Тоест, онези, които съдържат освен мляко и растителни мазнини. Става дума за палмово масло. Контролът на предлаганите млечни продукти се затруднява изключително много от фактът, че сега една мандра може да произвежда и истински сирена и кашкавали само от мляко и имитиращи продукти. Решението на този проблем Земеделското министерство потърси за втори път чрез предложение за промени в една наредба. Какви са те? Защо има поддръжници и противници? Затова ще говорим днес с Димитър Зоров, председател на Асоциацията на млекопреработвателите. Здравейте, господин Зоров, добре дошъл. Предложение на Министерството на земеделието за промяна в наредба 1, като че ли отново скара различните неправителствени организации в сектора. Какви промени се предлагат всъщност? Добре заварили първо. Ами, как да ви кажа, въпросът, който се обсъжда, според нас не е тема, която би трябвало да разедини отново сектора, като имам предвид, че сектора не е разеден, защото от едната страна са преработвателите, която по декларирани данни на Министерство на земеделието преработва над 65% от млякото на България. Нали, като говорим за навезната, като слагаме и като знаете, че много от предприятията не членуват и никъде в това число. От другата страна, противници на тази промяна са така създадената преди около 6-7 години Асоциация на млекопреработвателите с отпред с представката национална. Още от самото създаване, както онзи ден в обсъждането в Министерство на земеделието, член на нашия управителен съвет Иван Гранчаров, той каза, трябва да се знае, че нас ни раздели преди 7 години, даже 8, подобна ситуация, защото тогава правителството имаше много гратисни периоди към предприятията, ако си спомняте. И последно трябваше до 2007, после до 2008. Добре, ма кажете всъщност какво предложение прави земеделското. Да, аз да ви кажа, и тогава това, което ни разедини, беше в края на краища спазването на правилата и законността. Ние държахме да се спазва, другите поискаха гратисен период. В момента е също положение. Предложението на Министерството на земеделието за изпълнение на евростандарт. Точно така. Нали, говориме, когато говориме, трябва да има еднаква конкурентна способност на всички участници. Когато едни са изтеглили кредитите и са инвестирали поради законодателни изисквания, не защото някой си е решил и му е скимнало на главата и са казали, че ще бъдат затворени тези предприятия, ако не бъдат направени тези промени, същото не се случи. Това тогава както ни раздели. Както и в млечните ферми. Да, както и в млечните ферми. Да. И виждаме докъде стигна и сектор, и млекопроизводство. Но по-важното е сега, че в годините беше допуснат от изпълнителната власт един луфт. Какъв беше този луфт? Че лекичко започна да се промъква производството на имитиращи. После станаха имитиращи. Отначало си беха млечни продукти. Млечни продукти с добавени растителни мазнини, протеини, които не са животински и така нататък. След като се дигна силен шум преди около 2011 година, тогава започна да се подготвя една наредба, която в предприятията да не може да се произвеждат такива продукти. Сега, в интерес на точността, трябва да кажем, че по времето на Мирослав Найденов... Точно за тогава говорим, да. Точно тогава. Предложението беше, дори наредбата действа няколко месеца. Година и нещо. В рамките на една година всяко млекопреработвателно предприятие да има право два пъти да сменя цикъла само с мляко, след което да премине и на имитиращи продукти, след като уведоми Агенцията за безопасност на храните. Нали така беше? Точно така, без да има право на едновременна работа на двете.
Така, а сега се предлага какво? Сега се предлага от Министерство на земеделието предприятията, които се водят млекопреработвателни и са от група 12-та, те се наричат млекопреработвателни предприятия, да останат да преработват само животинска суровина или т.е. сурово мляко. Да няма право в тях да се преработват и имитиращи продукти, така наречените, които са с вложени растителни мазни и други. Тоест, фактически, да няма смяна на цикъла. Да няма смяна на цикъла, защото знаем, че тази наредба преди около веднага беше от другата асоциация оспорвана в съда. Да. И след една двугодишна оспорване беше някои текстове отменени. Но трябва да знаем, за да сме коректни в изказа, оспорването беше по процедура, защото тогава Министерството на земеделието бяха пропуснали като страна членка някой, фактически общественото обсъждане, дните колкото е малко по-рано излезна на редбата, никъде съда не се е произнесъл, че неправилно фактически са разделени фактически двете предприятия, двата продукта да не могат в едно предприятие. Даже напротив е оказало, че това се извършва с подзаконов нормативен акт, каквато е наредбата, от министъра на земеделието, съгласувано с министъра на здравеопазването, защото нали, фактически касае и двете министерства, здравето на потребителя и на хората. И сега, точно от двете министерства, министъра на здравеопазването изразил писмено становище, че е съгласен с така предложен проект от Министерство на земеделието, не и не възразява, ще го подпише. Сега, само процедурно ли беше така това, което не се направи в 2012-та? Тоест, че не сме уведомили Брюксел, не сме искали разрешение на комисията или какво? Не, значи, тогава фактически не беше спазен срок за обществено обсъждане, беше издадена наредбата от Министерски съвет, а не от министъра на земеделието, нали, което съда указва, че наредбата се издава от министерството, което е ресорното, Министерство на земеделието и храните, съгласувано с Министерство на здравеопазването. Значи, говорим за процедурни хватки. Обаче, в тези процедурни хватки влиза ли задължително искането на така съгласието на Агенцията за безопасност в Европейския съюз? Ами, вижте сега, в момента Министерство на земеделието е изпратило наредбата към Брюксел за нотификация. Така че, Те са изпълнили и повече от необходимото, защото можем да кажем съседна нас страна, Румъния. Румъния е прибягнала още пък към по-голямо развитие на този сектор, а именно, че продуктите, които са произведени от румънско мляко, да бъдат означени задължително, че са произведени от румънско мляко. А тези, които са произведени от европейско мляко, да бъдат означени... Но това няма нищо общо с разделянето на производството. Има и да бъдат фактически продукти, в които са означени като произведени от мляко и е вложено имитиращи продукти, мисля, че беше около 30 000 лей глобата и затваряне на предприятието. Отнемане завинаги на разрешителното. Ако добре ви разбирам, отнемане на разрешително, ако при контрол се установи, че има вложени растителни... Да, непълномерно, защото това е измама. Е, това, какво е това? Ако на етикета не е упоменато това. Да. И ако е упоменато като млечен продукт. Така. Значи, и де-факто... до там ще стигнем, защото подобен пример имаме в Гърция и то отдавна. С флагчето, нали, националния флаг на Гърция, там кръстосане, на кръстосане, дали с гръцко мляко и в гръцко предприятие или само с гръцко предприятие. В Гърция има две кръстосани флагчета на флага на Гърция. Да. Ако са две кръстосани, значи продукт е произведен от гръцко мляко в гръцко предприятие. Да. Ако фактически е с едно флагче, продукт е произведен в гръцко предприятие, но от европейско мляко. Така. Нали, за да е ясно на потребителя. Обаче няма страна европейска, вероятно, в която има някаква забрана по отношение на така производството и на едните, и на другите продукти в една и съща мандра. Такъв феномен няма, като че. Значи има. Ние говорим, в регламента е написано така.
Млечен продукт може да носи само продукт, който е произведен от 100% животинска суровина. Аналогично, млекопреработвателно предприятие. Тогава в наименованието на предприятието има измама. А ако фактически то произвежда и растителни мазнини, отново... То не произвежда, то използва. То преработва. Да. Значи преработвателните предприятия преработват. Те фактически не произвеждат и суровото мляко, те го преработват. Тогава има измама. Отново потребителът е измамен, защото в предприятията на млекопреработвателните са в група 12. Никой не говори за забрана на използването и преработката на растителни мазнини и други имитации. Но говорим, че те да бъдат в предприятия, които си от групата, има си предприятия, които са за преработка на растителни масла. Да. Както са олята, маргарините, никой не говори, че да забраняват тези продукти. Но да е ясно и точно означено. Защо се налага това нещо? Защото видно е, че агенцията по храните не може да гарантира спазването на тези правила и контрола. Тоест, ако се раздели или и се регистрира предприятието по закона за храните, че само с мляко ще работи или с растителни мазнини, тогава вече контрола се извършва по-лесно. Ами разбира се, защото в момента колегите, мнението на колегите, ние не сме против това нещо, ама нека първо контрола да се засили, ние много разчитаме на него. Ми ние на този контрол разчитаме 7 години, от както сме в Европейския съюз, даже 9 години вече, 16-та година. Можем ли да курим обаче Агенцията за безопасност на храните, че не си върши работата, след като толкова много предприятия произвеждат и имитиращи продукти? Може ли непрекъснато като копои да висят? Аз точно това казвам. Исках, вие ме не доставихте да се доизкажа. Защото агенцията е непосилна и не може да натоварваме с такова очакване, при положение, че онзи на срещата в Министерството на земеделието казаха, че има над 120 000 обекта, които трябва да контролират. Нали? Ако в едно предприятие се произвежда и едното и другото, трябва да има най-малкото един човек постоянно присъствие, както беше по времето на социализма, но тогава те не разполагат с такъв щат, първото което е. Второто нещо, че дори тогава се съмняваме в ефективността. Защо? Защото тези хора са в края на краищата българи. Те трябва да гарантират по някакъв начин своето семейство и така. Живеят в определените населени места. Те няма да изпратят в Видин от София или от Бургас. Всички са братовчеди. Сега, това е, за съжаление, и нашата народопсихология. Ние трябва да съобразяваме с нея, защото вече години наред сме свидетели. Още след излизането на наредбата, си спомнят за един случай, за едно голямо предприятие, да, което го хванаха с растителни мазнини в киселото мляко и така нататък. И всички го знаят това предприятие, само да го казвам, дето Агенцията за безопасност не го обявила. Оказва се, че обяснението, че операторът сбъркал. Е сбъркал копчето. Нали, и ние, за да няма такова сбъркване на копчето, нали, при обясненията, предлагаме точно това. Защо? Защото в момента е нарушена конкурентоспособността в предприятията. Защото не може едни предприятия да работиме само от мляко и да излизаме на един пазар, фактически на една конкурентна основа, когато други предприятия слагат растителни мазни и други добавки и забравят да го обявят. В никакъв случай, тук голямата игра е, ако може така да продължи и да се опитваме в недостатъчната възможност за контрол, да си караме да слагаме по-евтини продукти с палмата и да си го пишем млечен продукт. Вие нали виждате, че във всички тези вериги, които тече и в момента рекламата сирене за 4,10 на килограм, ние заспали ли сме, ненормални ли сме, откачени ли сме, как може това да стане, при положение, че само млякото в момента вътре струва 4,50. Само стойността на млякото в сирането, ако то е сирене. Нали, под това наименование. Какво става? Та няма ли опаковка? Няма ли транспорт? Няма ли ДДС? Нали, на този продукт? Нали, разбирате? Но като отидеш при търговската верига и я попита защо е така, тя казва: а не, аз имам декларацията от производителя. Той декларира, че е само от мляко.
Нали разбирате? Ама въпросът е на етикета, пише ли имитиращ продукт? Не, защото той не може да го обяви като сирене, разбирате ли? Защо го обявява като сирене, като това не е сирене? Ама защото производител е дал, че е произведен от 100% мляко декларация. Добре, де, нали производителя слага етикета? Ама на етикета не пише, че е с растителна мазна, пише, че е от мляко. Е, как така? Еми е така. Това е престъпление. Еми престъпление и ние, за да няма повече... Ама какви са глобите в такива случаи? Ами знаете ли, до сега няма влезло в сила глоба. Защо? Защото пак казвам, че контролните органи са българи. Без да ги обвинявам. За нарушение 500 лева глоба. Представете си. Това нещо се оспорва... Това първо се оспорва в съда. Ако не падне на първа инстанция, пада задължително на втора. По процедурни, допуснати процедурни грешки в оформянето на акта. Само до там. Въобще повече съда не се занимава нататък. Я си не е написал ЕГН-то, някой от контролните. Я е забравил да напише фактически някой от задължителните атрибути в актовете. Вие смятате ли, че това е случайно? Такива инспектори имат ли место в тази система? И затова казвам, че до сега няма, поне така онзи ден се убедихме, че няма влязло в сила наказателно постановление за толкова нарушения констатирани. Е, минават метър, така ли? Да, това не е дисциплиниращо. Това е поустряващо. Ами вижте, и срещу 500, дори и да те глобят и 500, и 1000 лева. Едно такова предприятие в тази фалшификация, която използва, между себестойност 2,20-2,50 на тези бокулци, да, които и правят, и продажба на 4 лева, примерно, и 3,50, 1 лев. Като направи днеска 20, то с 20 000 лева. Нали разбирате, вие го хващате в най-лошия случай, веднъж на 4-5 месеца. Да са ви 500 лева. На 4-5 месеца. И 5000 лева да го убиш, какво става? И именно това констатира независимата асоциация на потребителите. Да, на Богомил Николов и им прави чест. От изследваните проби виждате, от 36 само 5 отговарят на стандарта. Да, другите или са с констатирани вложени растителни мазни, или неустановени други имитации, защото станаха химици и корифеи, и всички фирми, които ги пък и предлагат тези суровини, или с завишено водно съдържание, ама страшно. Все едно... Ето какво е ефтино 4,50, ама водно съдържание, няма вътре мляко. Е, какво плаща тогава? Уж ефтино, но той фактически не е десиране човек. Аз това искам да кажа, че нали, основният аргумент онзин от колегите от другата асоциация, която се използва, е, че българина е беден и не може да му се забрани това да яде. Никой му го не забранява, ама българина е беден, не да го лъжат и да го мамат. Те казват също, че видите ли, пазара не търпи празно и че Европейския съюз ще настъпи тук с такива имитации. Само, че онзи ден един от членовете на тяхната асоциация, господин Иван Салов, който е дългогодишен шеф бил и в Сердика, защото ние в края на краищата попитахме има ли морал? Тези хора имат ли морал? Защото да защитаваш ти това, значи нямаш морал. Не, ще влязат ли европейските сега, имитации? И той каза човека, да, наистина, ако бъдем точни, и едни от най-големото предприятие му се използваше името европейско, прави такова нещо, но ако сме точни, то се произвежда в отделно предприятие тези продукти. Да. Не в същото. И много добре се използва неуведомяването на хората в това нещо и се манипулира с тази информация. Те го произвеждат и той го казва в отделно предприятие. Нали? За да е ясно разграничено за какво става въпрос. Първо, европейските имитиращи продукти са доста по-скъпи. При тях, както и при нас, за 4 лева няма да ни ги продават. Не е разрешено да се влагат този тип мазнини, които и за животни не стават. Кои? Една от част от тях. Хидрогенираните мазнини. Те много диетолози се изказаха в това нещо в многото предавания в изтеклите 2-3 години, защото растителната мазнина, както и маргарина, тя не е вредна, обаче тя няма как да е по 2 лева. Нали? Виждате, маргарина не струва килограма 2 лева. А тя е от растителна мазна. Само, че те са обработени с по-ниска температура вече на топене в човешкото цяло и се разграждат. А другите, които се слагат в нашите сирена и млечни продукти, за да добият ниска цена,
Те са растителни мазни, които и за животните не се купуват. Защо? Защото температурата на топене е около 40-42 градуса, а температурата на човешкото тяло не е толкова. И заради това те остават по кръвоносните съдове. Затова в България е на първо място по сърдечно-съдовите проблеми и така нататък. И в края на краищата ние затова казахме, трябва да има морал. Не можем, за да няколко предприятия да натрупат някой лев, да правят неконкурентна среда за другите, да унищожават българското животновътство и най-важно да фактически унищожават потребителя бавно. Бавно, защото в този случай няма вредност, защото той не умира на момента, за да го констатираш. Не циан кали. Така е, той е като при диабетиците. Постепенно се запушват кръвоносните съдове. С течение на една, две, три, пет, зависимост от степента на развитие на болестта. И никой не може да констатира и казва, ето не, от моето сиране. Разбирате ли за какво говориме? За какъв морал? И в края на краищата Министерството на земеделието в този случай, разбира се, под натиска и на млекопроизводителите, защото нашият за тях ще поговорим. Млекопроизводствен бранш е стигнал, смятахме, до нула. Само че нека, ако може, следва кратко прекъсване за реклами, след което продължаваме. Господин Зоров, какво всъщност губят онези противниците, да ги наречем, на тези промени, които се предлагат? Пазар на евтини имитиращи продукти, ли, защото българина е беден. Това ли е причината? Значи, казва се, че ще ли да се затворят работни места? Защо? Противниците са едни добри манипулатори. Нека да ви прекъсна. Значи, крайно време е в студиото да обясним на драгия зрител, защо няма представител на така наречените от нас противници на промените, които се обсъждат в момента. Аз ги поканих най-любезно. Те така доста категорично и да не казвам грубо отказаха присъствие в това студио, като казаха, че темата не за дискусия в средства за информация, а тази дискусия трябва да се проведе в Земеделското министерство. Еми, вижте, може би им е неудобно да излезнат с лицата си пред зрител и да защитават тази страна техната, че са против това нещо, защото в края на краищата зрителите може би ще ги разпознаят после и чрез продуктите и предприятията и ще спрат да купуват. Да. Но като казвам, че са манипулатори, добре работят с така манипулация, че работни места и така нататък. Вижте, профсъюзите ги защитават. Ами вижте, профсъюзите не искам да давам... Защо ще бъдат уволнени хора? Аз не мога да разбера. Защо? Както те казват, по-малко щело 19 000 тона мляко, по-малко щело да се. Защо? Сега... Аз вече влизам в опонент. Първо, фактически тези предприятия са създадени. Няма нови предприятия от тези, които работят с растителни мазнини и с растителни мазнини. Тези предприятия са създадени да работят само мляко. Тогава нямаше растителни мазни, когато те бяха създавани. Защо тогава получават по програмата за развитие на селските райони пари за млеко преработвателно предприятие? Това е, което подигнаха животновъдите и на срещата, защото и по САПАРТ, и по селските райони, те неправомерно са получили тези пари, защото в бизнес плана е записано, че фактически ще преработват еди какво си количество мляко, от еди какви си договори. А не договори, еди колко си палмово масло. А не палмово масло. Значи те трябва да върнат тези пари, че са нарушили първото, което е. Второто, за работните места те са създадени да работят мляко. Какво значи и как ги изчислиха? Ние попитахме представител на единия синдикат, Славчо Петров, защото той беше там на табелата му пишеше не представител на синдиката КНСБ, а представител на Националната асоциация на млекопреработвателите. Така беше. Синдикат? Така името му беше изписано. Представлява Националната асоциация на млекопреработвателите, която не пожела да прати своя представител в студиото. Кой знае защо? Така пишеше на табелата.
в Министерство на земеделието. Еми, сигурно са му просуснали каква трябва да му бъде позицията. И ние попитахме добре. Как изчислихте тези 1000 човека? Като общо в сектора, ако така по грубо по спомен, са около 7-8 хиляди човека работят. Uh-huh. Как преценихте, че 1000 човека? По кой индикатор ги измерихе? Отговор нямаше. И тогава животновите казаха, е добре, вие не се ли срамувате и вие, че сте дошли тук и говорите това нещо, а ние не сме ли хора? Отсреща, ако 100 000 човека загубят работните си места... Имате предвид кого? Млекопроизводителите, фермерите. И фермери фалират в тази тежка ситуация. Не живеем ли в България? Що нас не жащавате? Глас в пустиня. Отговор нямаше. Да, защото в цяла Европа и то конкурентно способни преди време ферми фалират, млечни ферми. Нали разбирате, няма морал в това нещо. Ти да плачеш на гроб, който го няма, да, с 1000 човека измислени, които няма да фалират, фактически отсреща 100 000 млекопроизводители да ги и семействата да им ги оставяш на улицата, без да се интересуваш какво ще стане. Какъв е този синдикат? Другото нещо, като говорят за 1000 работни места, а защо не разсъждават, че тези предприятия, които спазват законността и работят само от мляко, те са съкратили част от персонала си, защото имат нелоялна конкуренция ценова от страна на другите. И то е видимо, това е видимо съкращение на персонал. Защо не казват, ама ние вече загубихме, а те са, и това е даденост. Ние загубихме заради този лув в законодателството 1000 или 2000, не знам точно колко може да се провери, работни места в последните 5 години, откакто действат растителните мазни. Дайте да поправим тази грешка, за да се върнат, да се възстановят тези работни места. Разбирате ли за какво говорим? Да. В края на краища трябва да има морал. Да, и фермерите са на ваша страна. Те не са на наша, то това е, ако бъдем точни, фермерите твърдо са застанали за това, защото те нямат друг изход. Тяхното мляко, фактически, ако лека по лека, както и министърката каза в една предходна среща, че тенденцията се увеличава в България на консумация на имитиращи продукти в многото случаи, както не са означени като имитиращи, ужас, ще си заминат българското производство и ще заминат хората, които внасят данъците в България. Защото ние какво правиме? С парите на нашия данъкоплатец финансираме страни от третия свят, производителите на растителните мазни, на палмата. Така. Нека тук малко да спрем да ви попитам. Значи, този проблем, днешния, за който говорим, си има вече история. От 2012. Да. Питам аз, защо в Европейската комисия най-после не се направи една дискусия, широка обществена дискусия? Вредно ли е или не палмовото масло? Защо Greenpeace мълчат? Защото те ни уведомяват всяка година колко дъждовни тропически гори се унищожават, за да се заменят с палмови гори. Колко животни, загубвайки естествената си среда, умират. Аз питам, защо топката не се вдигне, а като просто някаква мантра се казва, така рекоха в Европейската комисия. Така рекоха, защо нашите лекари не излязат по-смело да кажат: ей, хора, както на времето Мирослав Найденов беше казал, аз съм за това върху етикета на имитиращите продукти да има надпис «Вредно за консумация». Вие смятате ли, че в края на краищата, като гледате какво става в Европейския съюз, смятате ли, че Европейския съюз има правилна и последователна политика, както в този сектор, така и в много други, както и в другите? Никак. Според мен, интереса клати феса. Според мен е лобистки интерес. Ема, нали за това говориме? Да. Говориме, че това са големи корпорации. Това ни го каза и мисля, че и самата министърка, без да излагам думи в устата, че отзад лобизма и интересите да се продължат, защото това е голям бизнес. Ма голям бизнес, голям бизнес става въпрос за пари. Вие сама си отговаряте с въпроса си, дадохте отговор. Защо ги няма природозащитните организации? Ама защо? И те ли са купени да му се не знам, не мога, но явно комерциалното в днешния свят надделява... Какво от това, надделява... като ме бомбардират с разни цифри, колко гори тая година пак били сечени, дъждовни и били палмови гори? Само искам да добавя нещо, да вметна, че най-бързо развиващия се пазар в България, не казвам в световен мащаб, че нямаме това наблюдение, е консумацията на медикаменти.
Някъде около 12% за този период. Разбирате ли? Интерес имат и фармацевтичните компании. Там вече работата е тест. Разбирате ли? Според мен. Фармацевтиката явно вече е по-доходен бизнес и от незаконната търговия с наркотици. И то легализиран. Значи искат да ни разболяват, за да могат после да ни продават лекарствата си. Стигаме до Чарли Чаплин и хлапето, което чупи прозорците, за да има. Затова казвам, че в днешния свят може би много работи са объркани и комерциалността надделява над всичко. Няма спирка дори и пред здравето на хората. Защото няма разумно обяснение. Ние имаме наблюдението. Излезнаха нашите сърдечно-съдови хирурзи, излезнаха диетолозите, излезнаха всички и казаха, че това е вредно, директно. Не, че не е качествено. Е, да, вредно. Нали? Да. И ето, има ги анализа. Има го това нещо, нали, историята на тези заболявания. Как се развият, така не. Никой му не обръща внимание. И защото Брюксел е казал, ние този Брюксел ли искахме? Към този Брюксел ли тръгнахме, дето унищожи българското животновътство? С двойния стандарт. Лъжат ни, че фактически имаме еднакви субсидии. Тръгнахме към едно семейство да ни помагат. Се оказа, че да ни унищожават. Това е наше мнение и то се затвърждава. Защото, вижте, съседна Гърция, Германия, на хектар отглеждана култура, царевица, пшеница и така нататък, е около фактически 40 евро субсидията. Това ще 400 евро. Това ще рече на дека 80 лева, 75. Ние взимаме една трета. Господин Зоров. Разбирате ли, че ние сме и в момента вкарват... Това го знаем. Обаче... Вкарват млечен продукт, който е... Колеги работят топени сирена. Да. С млечен продукт, който е деклариран от тях, че от 100% мляко, и сигурно е така, на 2,20 евро, 4,50, при 10 литра по рецептура вкарана вътре. Вие смятате ли, че някой от, че там 15 цента струва литър мляко и някой е продал? Какво значи? Там има скрито субсидиране. На нас всички не е ясно. Обаче, ние си заравяме главата като жирафа в песъка и казваме, ние никъде не е написано. Ама много сме послушни за това. Послушни, ама ние се унищожаваме. Ама след Брекзит вече се поставя голямата въпросителна. Ще има ли Европа на две скорости? Дано този диалог, нали, да се започне. Ние сме разочаровани от комисара по земеделие. Въпреки, че нашите министърка му благодари, нали, че ни е подпуснал като на просяци 5 милиона и 800 хиляди евро, не може той да идва в България преди около една година и да казва, няма млечна криза и на въпроса на млекопроизводителите, какво искате и така нататък. Няма да разглеждам този въпрос. След около един месец и половина, когато французите му обесиха кравата пред кабинета и той получи аритмия и не влезе на съвещанието на съвета на министрите, изведнъж каза, има млечна криза, изведнъж 500, пакет 500 милиона евро. Как стават тия работи? Как? Значи, ние какъв равноправен член на това европейско семейство сме? Ние отиваме към унищожение. Откакто сме в Европа, всичките тези боклуци в храните влезах. И се чудиме, това ли е пътя, по който ни обясняваха, че трябва да вървиме към по-добро бъдеще, или не, или ни търсеха, дори и като малък пазар, да се разтоварват от излишъците, вместо да дават пари за акресажи и да ги горят, защото некачествен продукт с изтекал срок на годност, там струва пари, за да го унищожиш, както и при нас. А по-добре да го продадеш на по-ниска цена, вместо да се отрупваш допълнителни разходи и да спечелиш някой лев. Защото ти вече си го завел, че трябва да е под нулата. И ние служиме като един такъв пазар. Обаче, понеже сме българи, не сме гърци, гърците при тази ситуация, отидете и вижте в Гърция, защото някой ги поставя, че едва ли не и в Гърция чакали да влезат с техните растителни мазни. Само, че едно предприятие преди няколко години беше глобено с 5 милиона евро, като го хванаха, че влага растителни мазнини и не ги е обявил в продукта и пише фета, нали, което нарушава техния национален продукт. А тогава ние какво правиме? Продаваме на българина вода,
и казваме, че да си купува ефтино. Не, сирането, което те купуват на 5 лева, реалната му стойност, като извадат вътре водата, е на 8-8,50. Ми купете си по-добре сирене, озрело, защото особено за старите хора, които нямат парите, този продукт незрелия, той е труден за освояване и създава проблеми в храносмилателната система. Не аз да го казвам, това го казват докторите. Може би на етикетите трябва да пише и тези, които употребяват тези имитиращи продукти, по-често си мерете холестерола. Не само. Не само. Не само. И да отидат да си направят ангинография ли го водят кардиолозите, да видят какъв процент е запушен от кръвоносните им съдове. Вие оптимист ли сте, че този път това предложение най-после така ще бъде прието? И при какви условия ще бъде прието? Ще чака ли Министерството двете асоциации, едната за, другата против, да се стиснат ръцете или независимо, че сте разделени, тази наредба ще бъде приета? Ами, вижте, аз съм оптимист, че и дали няма да бъде обжалвана отново и да падне в съда? Аз съм оптимист. А да ви кажа, че от другата асоциация ми казаха само това, че пишат до Брюксел. Нека да пишат. Вие сте оптимист. Нека да пишат и да излезнат с лицата си и да ги видят потребителите. Пред медиите да кажат, ние сме тези, които защитаваме да останат растителните мазни в едно предприятие, за да може да фалшифицираме и да си пишем сирене, пък вътре да е растителна мазна. Да го кажат и да приключим. Не, тъжка, че това е клевета, защото трябва да се докаже, че са фалшификатори. Има, значи, мисля, че изследванията, както и от Агенцията по храните при контрола са го доказали. Така, ще мине ли тази наредба? Според нас ще мине, защото предният път тя беше за процедурни фактически пропуски атакувана. В края на краищата сега смятам, че върват и Министерство и юристите на Министерство и Министерски съвет, който би трябвало да ги съветва, върват по процедура без да се изпуска нищо. И в края на краищата правни издънки не трябва да има. Не трябва да има правни издънки, защото нали, съда може да се произнесе по процедурата на влизане на наредбата. И предния път той не се е произнесъл и отхвърлил наредбата по същество. Нали, да каже може или не може и така нататък. А другата асоциация може не само до Брюксел да пише, може да пише и до Ватикана. Няма проблем. Но въпросът в края на краищата морала трябва да съществува. Потребителите смятаме, че бавничко ще разберат истината и без да им се казва. Голяма част от тях разбраха и ви подкрепят. Аз съм убедена. Благодаря ви много за това участие.